Оставим това настрани и да се насладим на началните минути от ЦСКА срещу Ботев Пловдив. Кристиян Петров срещу Ехиджел Каки. Топката е отнета от футболиста на Ботев Пловдив. Той вече в наказателното поле. Пас или подаване, т.е. пас или удар, стреля в началото на сезона. Най-вече с изявите срещу Спартак, Варна и Славия, въпреки че тези битки бяха загубени. Много силен един на един е Густаво Босато с позицията на тялото, с типа блок, който той изповядва, когато съперник. Добро завъртане от Станислав Шопов, преодоля Константинос Богоянис. Хайнц иска топката и я получава норвежеца. Скаршем е още по-наляво. Седмицата на ЦСКА в наказателното поле, връща на Тобиас Хайнц, той с меко подаване, Линцет с глава в гърба на Богоянис. Все още обаче Линцет Карясо с леко удар, който Антонио Прера блокира. Куалипу в наказателното поле, греда. Много добро изпълнение от Куалипу, предвид, че беше обърнат с гръб. Вариантът беше да се търси нестандартен удар или с второто докосване да стреля Куалипу. Справи се добре. От които зависят тези решения. Се оказа, че ентусиазма се завръща. Едно назначение и, разбира се, помощниците на Александър Томаш, а те също ще бъдат много ключови, бъдете сигурни в това. Остро центриране, Мараш! Пропуск на Ботев Пловдив. Беше най-прецизното. Все пак Шопов продължава с дрибъла. Добър пас от Шопов за Скаршем, който пък отправя точен удар и спасяване на Ханс Кристиан Бернат от Ехиджел Каки. Задържане в гръб от Константинос Богоянис и втория жълт картон днес е факт. Кристиян Петров за Владо Скаршем. Ето го отново Тибо Вион в полузащитата. Много добро разиграване на топката от червените. Тобиас Хайнц с удар, който е неточен. Нямаше засада, за да бъде тук на стадион Локомотив. А Ботев Пловдив е тук, за да спечели. И го прави чрез добро разиграване и атака, която стига до Кристиян Мачукво, който стреля леко изпълнение удар на Густаво Босато, който направи Куалипу. Удар на Куалипу, доста неточен. Само, че е имал рикошет, ъгов удар. Центрирането е факт, към Куалипу отива топката. Неточен удар на нападателя на червените. Куалипу срещу Йонас Там, шпагат на Йонас Там. Шанс обаче за Куалипу, неточно изпълнение на централния нападател на червените. Може би ще да е по-добре за него, ако се налага от чиста ситуация да стреля с глава. Тук трябваше да стреля с крак, защото Йонас Там не очакваше това леко чукване на топката от Годвин Куалипу. И точно когато шпагата на Йонас Там изглеждаше, че ще отнеме топката от страна на съперника, това не се случи, защото Йонас Там я избива в краката на Куалипу. Но и позицията на Бернат затрудни футболиста с номер 77. Аута вече е изпълнен, топката е в игра. И е в краката на Антуан Конте. Срещу Арда 24. Среща се Славия, но пък възможността за Ботев Пловдив. Чиста ситуация пред канарчетата. Срещу Босато е футболист на Ботев Пловдив. 1-0. Жълточерните повеждат в 58-та минута. Гол майстора Ехиджел Каки. 1-0 за Ботев Пловдив, докато бяхме ударите на червените. Ботев Пловдив с много бързо нападение, което е тотално в стила на Душан Керкес и на жълточерните. Те са страшно опасни, когато говорим за преходите, и ЦСКА го научи. А Ехиджел Каки завърши нападението. Грешката обаче е от Кристиян Петров, който вместо да прати където и да е другаде топката, я прати в краката на Ехиджел Каки.